Окей. Здравейте, извинявам се за това малко забавяне. Приятно съм изненадан от големия интерес. Не очаквахме наистина толкова много хора. Сега, понеже сме в неформална обстановка и не сме фиксирали от, да кажем, 40 минути слот или така нататък, не мога да кажа точно колко ще продължи лекцията и най-вече във всеки един момент може да ме прекъснете, да задавате въпроси, да коментирате, да влизаме в дискусия. И всъщност на къде ще отиде тази лекция? Дали ще влезем в чисто технически неща за Hyperledger или по-скоро като бизнес, use case-ове, различни неща. Зависи от това, вие на къде ще поведете лекцията. С няколко думи ще кажа кой съм аз, кои са Conquex и защо го правим цялото това нещо. След което ще се опитам да ви обясня защо Hyperledger смятаме, че е наистина нещо революционно. Не е просто поредната някаква си система, която ще помогне за нещо си, а наистина говорим за революционна промяна в модели. И след това вече ще започнах с конкретни детайли. За изненада повечето от вас слайдове няма да има, всичко ще бъде разговор. Всъщност това ще е картинката, която ще гледате през повечето време, но ако смятам, че ако не успея да ви обясня с думи цялата концепция, колко и графики и диаграми да ви правят, няма да има абсолютно никаква файда. Така че нека да започна с най-незначителното нещо, кой съм аз. Казвам се Иван Ванков. Подвизавам се с препорък Етанка. Доста време съм в IT сектора, започнах като PHP Web, естествено класика, но кариерата ми работна към тежки Enterprise. Минах през Java Enterprise, излязох там с малко психически проблеми, с малко щети. След това минах през Machine Learning, Computer Vision, изкуствен интелект. Има някой от публиката, които не говорят български, може да ти кажеш. Okay, how many of you want this lecture to be on English? Okay, two and a half, 3 people. So, okay, 5, around 5. Sorry. No, I mean, if you want, I can try to make it on English. My English is not perfect, but I can make it on English if you want. Okay, it will be on Bulgarian. Така. Минах през там Machine Learning, Computer Vision, това ми е хоби, специализирам в reinforcement learning, няма никакво значение. Минах към Security, криптография, след това DevOps и в един момент ставах уче за всичко. В момента, в който някой има някаква щура идея, реши да направи тази щура идея, се свързва с мен. Може би поради тази причина Conquex се свързва с мен. И всъщност Conquex е доста сериозна компания, доста стара компания на българския пазар. Няма компаниите, които се тупат да гледате всеки ден по медиите колко сме велики, работят си много добре и за моя голяма изненада имат изключително добре организирани екипи с голяма ефективност и много добри процеси. И може би причината заради това е, че шефовете на фирмата са пряко свързани с самия процес на разработки и виждат за какво става въпрос и коригират процесите веднага, когато има някакъв проблем. Сега по-важното, защо го прави цялото това нещо? В крайна сметка Hyperledger по някакво интересно стечение на обстоятелствата се случи така, че Conquex се замесва в целия този проект. И е една от много малкото фирми в Европа, която знае за какво става въпрос. Как се случи това нещо е съвсем друга история. Но причината, поради която ние искаме да споделим това нещо, са две основни причини. Първо, защото смятаме, че информацията трябва да се споделя. Но втората по-важна причина е следната. Hyperledger е нещо, което ще експлоатира след известно време и ще отвори огромно търсене. Огромно търсене на тази технология. В България има много девелопърски екипи, но ние сме основно аутсорс. Ако вие разберете каква е силата на Hyperledger и вложите малка инвестиция, като време най-вече, за да разучите тази технология, използвате контактите си, започнете да я промотирате. В момента, в който започне търсенето на тази технология, България ще е готова българския сектор да поеме. Тоест, ако ние успеем като индустрия да натрупаме тази критична маса, да имаме knowledge за това нещо, за Hyperledger, ще има работа за всички. Ама за всички. А не да се борим за парче, да бъдем аутсорсинг. Ако това нещо стане, ще има дългосрочни проекти, ще има партньорства, не аутсорсинг. Ще има стратегически партньори, с които ще се сключват много сериозни дългосрочни проекти. Това е идеята да споделим и да се опитваме да споделяме знанията, защото, пак казвам, може да звучи самохвално, но ние сме една от малкото фирми в света, която има ясна представа какво е това нещо. Бяхме поканени на IBM Interconnect, една от най-големите конференции в света, аз и колегата Минет, да водим лекция за Hyperledger.
на тази конференция и накрая на една лекцията, където беше чисто техническа, в една зала бяхме около 70 човека, инженерите на Hyperledger и така нататък, един от тях каза, ето това, които сме в тази зала, в момента сме хората в света, които имаме техническата представа за Hyperledger. Ние, като изключим UK и един екип на IBM във Франция, ние сме единствената фирма в момента в Европа, която има техническите знания и бизнес знанията за Hyperledger. След известно време много фирми ще се появят, но в момента ние сме единствени. И искаме да дадем това разбиране, да почнете да мислите за какво става въпрос, да видите дали може да има някакъв смисъл за вас и да натрупаме тази критична маса и да почнем малко да си помагаме един на друг. Така че това не е мотивацията. Когато моралните ни разбирания отговорят съвпаднат с икономическите, тогава нещата стават много добре. Ще има работа за всички. Така че, какво е Hyperledger? Значи, първо, Hyperledger е много млад проект, в момента все още е алфа, края на май се очаква да се пусне финалната версия. Прави се от IBM. И в крайна сметка IBM решава, че това нещо е могат да го управляват сами и го дават на Linux Foundation. Тоест, целият проект, целият менеджмент, целият сорс, абсолютно всичко се прави под ръководството на Linux Foundation. Предполагам, всички знаете кои са Linux Foundation и какво правят. Така че проектът е в 100% open source, Apache 2 лиценз, т.е. може да се използва, да си го формате, да си го враждате в продукти без да дължите никакви роялтиз. Проектът е подкрепен както от IBM, така от Intel, така и от Fujitsu. Около 50 компании са мултимилиардни компании. И в крайна сметка IBM инвестираха страшно много в това да решат реални проблеми. Да направят Hyperledger така, че той да решава реални проблеми и тези проблеми са ключови в бизнеса. Сега, какво точно представлява Hyperledger? По дефиниция Hyperledger е Enterprise Grade дистрибутиран леджер, базиран на блокчейн технология с възможност за смарт контракти. Сега тук, ако имах слайд, ще има някакъв мим, локдаун. Нека да разгледаме това изречение стъпка по стъпка. Значи Enterprise Grade. Няма какво да говоря, да обяснявам, всички знаете, Enterprise Grade правим много сериозни хора за сериозни бизнеси. Ledger, Enterprise Ledger. Добре, какво е Ledger? Всеки от вас знае какво е Ledger, може би не сте запознати много с технологията, с самият термин. Но Ledger-а, няма директен превод на български, е счетоводна книга. Някакви си монаси, 14 век, решават, че ако почват да пишат в дадени книги какво се случва, всъщност могат да се следят нещата. И това става основен механизъм за банковата и финансовата, застрахователната система и управление на складови стоки. И сумата и време в банките, когато отидете си несете пари, някакъв господин записва лорд или кой си внесе 50 паунда, любовницата на лорд или кой си изтегли 60 паунда и така нататък, когато искате да си видите баланс на сметката, отивате, молите, чакате 30 минути, защото някакъв господин отива, отваря книгата, смята на ръка и ви казва, вие имате или колко си в момента. Сега, Ledger-а принципно работи. Цялата финансова институция с векове е работила, цялите търговията, складовете, всички са работили с него. Но той има няколко много сериозни проблема. Първо, хартия. Може да изгори. Второ, може да има грешки приписани. Трето, някой може да насочно манипулира някаква информация вътре в него. Трудно се правят копии. И естествено, в един момент идват компютрите. И какво се променя? Нищо. Абсолютно нищо. Това Ledger, който преди се пише на хартия, сега в момента в някакви бази данни. Дали ще е информационна, дали ще е нещо друго, да, не чакате 30 минути да ми направят сметката колко е баланса. Но в крайна сметка принципът е един и същи. Тази информация седи в някаква база данни. Тази информация може да бъде загубена, тази информация може да бъде манипулирана, тази информация се използва по същия начин, както една книга, просто е дигиталната версия. И сега, къде е големия проблем на цялото това нещо на Ledger, принципно? Няма значение дали на хартия, дали в база данни. Има няколко проблема с него. И тези проблеми почват да се появяват много ясно, когато има процес между повече от една страна. Да кажем, че аз и вие имаме някакви две фирми, работим заедно, имаме някакъв процес. Няма значение дали търгуваме, дали обменяме стоки или услуги, има някакво движение. Как можем да си оправим сметките? Значи, вариант номер 1. Аз си водя моите сметки, вие си водите вашите сметки и първо на края на месеца сядаме и засичам. Аз толкова ти даде, ти толкова ми даде и ако има някакво разминаване между нашите сметки, влизаме в сетълмент процес. И този сетълмент процес може да отнеме месеци. И какъв е проблемът, когато има сетълмент процес? Няма движение на пари, защото никой не плаща. Никой не плаща, има заключване на пари. А това е с две страни. Ако са 3, 4, 5, говорим за глобална търговия и така нататък, общо взето повечето процеси има нужда от 3-4 страни. Тогава цялото това напасване става още по-сложно. И немалко фирми имат
екипи, на които им плащат месечно непрекъснато да следят, нали, да почти в реално време да се опитат да избегнат този проблем и ако има някакъв проблем, да го решават веднага. И проблемът е, че всъщност се водят две сметки. Сега, може, примерно аз и вие да се разбереме, окей, ти ще водиш всичките сметки, да имаме централизирана база данни, да го кажем. А от тогава е момента на доверието. Аз откъде съм сигурен, че ти няма да манипулираш данните, така че да го поставиш в кофта ситуация, да излъжиш нещо, да направиш. Няма как, защото принципно ние си нямаме доверие. Тоест не може да се изберем аз или ти да пази тази информация. Какво се прави в този случай? Намира се трета страна, която е гарант на доверие. И аз, и вие, и всички страни плащаме ни големи пари на тази трета страна, която ни е гарант на доверие, която ни пази тази обща централизирана база данни, с която може, нали, да си вършиме, да си правим сметките и да избегнем всички тези проблеми с сетълмент, разминавания, сплит брейдинг и всеки други подобни неща. И този механизъм работи почти. Проблема е, тук пак си има няколко такива проблема, когато има такава трета страна. Първият проблем е, че това е типично следствие на човешката природа, т.е. проблем на някой друг. Аз имам проблем, имате проблем, в един момент решаваме да изкараме този проблем към някой друг и ние нямаме тези проблеми, проблемът е при някоя трета страна, която обвинява. Обаче, имайте предвид, че тази трета страна, която държи общата ни информация, там също работят хора. Там също информацията може да бъде манипулирана. Там, вярно, може да има по-тежки процеси, да са инвестирани повече пари, нали, за да се защити информацията, но примерно Wikileaks изкараха толкова секретна информация на американските служби, че, нали, никой не е защитен. Ако кажете, че американските служби не са се направили подбор на персонал, не са въвели практика на защита на информацията, да не бе доказано и сериозно. Тоест, какво излезе? Нищо не се е променило, просто сме изместили проблема от една точка в друга точка и ако не се издъни, ще го съдиме, нали? Общо взето това е. Въпросът е, че проблема си присъства. И сега, на самата конференция изкарах една много интересна статистика, те бяха направили много сериозен ресърч за security. Година и половина те следят всичките си партньори и контрагенти по отношение на security. Извадиха една много интересна статистика. 67% от всички, то не атаки, от всички били, които са станали, са извършени от вътрешен човек. 67%. Сериозно си. От тези 67%, около 60%, манипулацията, т.е. самата измама е била манипулиране на данните, не кражбата им с цел продажба на нещо, но манипулиране на конкретните данни. И дали за тези неща не се говори много по медиите, защото общо взето фирмите искат, нали, да си пазят нещата тихо. Така че, какво излиза? Имаме някаква трета страна, която е и има доверие, обаче тя има същите проблеми, които принципно съществуват. И ето точно тук идва Hyperledger и блокчейн. Защото Hyperledger гарантира доверие между страни, които си нямат доверие. Защото този Ledger, аз ще водим книга, където се записват всички транзакции, няма значение какво е базирана на блокчейн технология. Блокчейн технологията, имате въпрос ли? Не, ако някой има въпрос, просто дигне ръка да ми прекъсне и да пита. Този Ledger, Hyperledger е базиран на блокчейн технология. Ако ви имате някаква представа как работи блокчейн, самия блокчейн ви гарантира, че информация никога не може да бъде манипулирана. Веднъж записана. Никой по никакъв начин не може да смени информацията. Тоест той може да я смени, обаче това става ясно веднага за всички страни. Защото представете си го като къща от карти. В която и карта да махнете, всичко се срива. Целият чейн се срива, защото там има много сериозни криптографски функции, които дори едно питче някак се да се смени, това остава абсолютно видимо, т.е. целият чейн се срива. Тоест никой не може да модифицира текущата информация. И ако този Ledger вземете, да го направите дистрибутиран, така че да не е на едно централно място, но всички участници в процеса да имат копия на информацията, тогава имате напълно нов модел. Имате нещо, което ви гарантира математически, че не може да се променя информацията. Информацията не е на едно място. Аз имам информацията, вие имате информацията, третия ми партньор има информацията. Ето това означава дистрибутиран Ledger. И тогава, ако вие решите да правите някакви шмекери и по някакъв начин успеете да преизчислите целият чейн, нали, да намерите някаква грешка в хешовете и така нататък, да успеете да го зманипулирате, аз имам копия при мен. И веднага ще стане ясно, абсолютно категорично, без абсолютно никаква възможност за съмнение, кое копия от информацията е вярно, моето или вие, което сте манипулирали. Така че нуждата от тази трета страна, която гарантира доверие, автоматично изчезва. И това нещо всъщност води до коренно различни модели, бизнес модели, процеси, които могат да бъдат прилагани.
Защото до момента всичко се свежда до това как ще го направим така, че процесът да е бърз, да е сигурен, да си имаме доверие и така нататък. Тук трябва да почнете да мислите за коренно различни процеси, които са отхвърлени точно заради тези проблеми до момента. И всъщност самата конференция, споменаваме много пъти, защото това е мястото, където стана ясно, че тази технология ще бъде. На конференцията имаше представители на фирми, говоря за CEO, CTO, този тип менеджмент, това ниво на менеджмента с обща капитализация 3,3 трилиона долара. Всеки един от тях, като разбра всъщност какво мога да му помогне Hyperledger, каза, тази технология ще бъде. Искаме. Започнаха да правят екипи, започна интерес, започна и всъщност самия Hyperledger е най-бързо развиващия се проект в Linux Foundation в цялата му история. Мисля, по-бързо се развива в момента дори от Linux kernel и така нататък. Така че това означава дистрибутиран Ledger. Гарантира ли доверие между страни, които си нямат доверие. И на цялото това нещо, като добавите възможността за умни договори или smart contracts, което не е много коректно, нещата стават още по-добре. Всъщност, какво представляват смарт контрактите, които са абсолютно задължителна част от Hyperledger. Имаме някакъв процес, аз и вие сме се разбрали за някакъв процес. Има серия от стъпки. Самият контракт ще гарантира, че стъпка Б ще се изпълни единствено и само ако всички условия, за които сме се разбрали ние предварително, в стъпка А са изпълнени. Тоест, не може преки пътища, не може прескачания, не може грешки. Смарт контракта ни го гарантира това нещо. Смарт контракта си е програма, са код си, но строго специфичен код, който определя точните правила, по които дадена операция ще се сметне за валидна и ще бъде записана в леджера, или няма да бъде валидна и ще бъде отхвърлена и ще бъде нотифицирана. Така че това означава Enterprise Grade, дистрибутиран леджер, базиран на блокчейн технология с смарт контракти. Hyperledger не е криптовалута. Може да направите криптовалута с него, но може да направите и цяла финансова институция, един по проект, един от проектите, който ние правим в момента в компания Callprox, с който всъщност вече е готов, просто чакаме финалната версия да го пускаме на продъкшн. Той се дава цяла финансова т.е. не инфраструктура, но цяла финансова система. Международната финансова система за точно специфични операции създават криптовалута, има обмяна на реални стоки, реални услуги срещу тези валути и така нататък. Това нещо е готово. Може да направите каквото си искате с него. Но трябва да разберете нещо важно. Hyperledger, ако се използва в процес, който има само една страна, ще има единственото предимство, че никой, дори вътрешен човек от фирмата няма да може да модифицира информация. Силата на Hyperledger идва, когато имаме процес, който участва повече от една страна. 2, 3, 5, 10 няма абсолютно никакво значение. Тогава вече идва голямата сила. Защото тогава е доверие, тогава смарт контрактите могат да управляват процеса по правилен начин и най-вече всичко може да бъде проследявано. Така сме си направили логиката, всичко може да бъде проследявано обратно и да е ясно кой е виновен, ако има някаква грешка, ако нещо е става. Така че, общо взето това е, как да кажа, общото обяснение на Hyperledger. От какво е съставен самия Hyperledger и как точно работи? Принципите му на работа. Значи, той първо е модулен. Почти всеки един компонент от него може да бъде заменен с напълно ваш. И общо заето, начинът, по който се пише с него е, имате 4 SDK-та в момента. Тоест, едно SDK, но на 4 езика. На JavaScript, т.е. на Node.js, извиняйте, не че магазите, Python, Golang и Java. Сваляте се тези SDK-та и там си имате стандартните методи, не са REST методите, между другото работи с gRPC, като REST, не знаете за него като REST, само че малко по-добър. И оттам всъщност може да правите различни операции. Може да инсталирате chain code, да създавате канали, след малко ще поговоря за каналите и тези неща. Може естествено да изпълнявате операции. В крайна сметка SDK-то скрива до голяма степен цялата сложност. Не е необходимо вие като девелопери да знаете всички криптографски сложности, които се случват заедно. Подписвания, ендорсменти, верификации на ключове, деривати на криптографски ключове. Това нещо се скрива от SDK-то. Тоест, искам да ви кажа, че един нормален, добър, уважаващ себе си програмист с добра практика на средно ниво няма да има абсолютно никакъв проблем да седне в рамките на 3-4 дена да дигне някакво базово приложение, което не мога да прехвърля някакви неща или изгради някакъв процес. Не е сложно. Сложното е, ако тръгнете вече да се занимавате с сложните неща. Но има няколко концепции, които искам да ви обясня и всъщност това ще бъде остатък от този тон, които ще ви помогнат по-бързо да влезете, да свикнете с терминологията и да си представите всъщност как работи самия процес.
Hyperledger има такъв компонент, който се нарича Fabric CA, Fabric Certificate Authority. На практика, той може да го скачите, ако имате активна директория, може да го скачите към активната директория, може там да се регистрират и потребителите, и доста е гъвкав. И всъщност какво става? Вие се регистрирате потребител и в един момент правите така наречения enrollment. Това е термин. Enrollment е когато давате име и парола, той ви връща сертификат. И този сертификат в последствие се използва за всяка една операция. Защото Hyperledger е Enterprise Grade. Всяка една операция, която се... Да, слушам. Въпрос е, ако имаме Certification Authority, което ние го хостваме, то как няма да бъде компромайз? Има parent или как? Тоест, имаш собствено... Аз хоствам Certification Authority. Така? Съответно, аз мога да кръпна издаването на ключове. Така, значи, първо, ако имате ваша цяла инфраструктура за Certificate Authority, може 100% да използвате нея, въобще не стъпите на Fabric CA. Второ, Fabric CA може да работи с чейнове, т.е. можеш да направиш урод от сертификати и оттам нататък да си гарантираш, че никой по средата не е компрометиран. Да, аз предлагам това въпрос, защото ясно как работи примерно блокчейн, Ethereum, другите криптовалути, там имаш консенсус много нодове. Основното нещо, което бъгва с Hyperledger е, че мога да имам един нод или два нода и пак да се гарантира сигурност, това не го разбирам как става. Ще стигнем и до него, до консенсус, алгоритъма в Ordering Service, ще стигнем и за него. Но конкретно за сертификатите, ако вие сте по-голяма компания и сте си купили прямо хардуерни модули, базирани на радиоактивен разпад, които да ви дадат сертификатите, или там сте минали всичките ненормални неща по най-високото ниво на сертификации, имате собствена инфраструктура, 100% може да използвате нея. Това, което е необходимо на Hyperledger е валиден X509 сертификат. Там с няколко атрибута, но това е въпрос на конфигурация. Всъщност всяка една заявка, която се пуска, независимо каква операция правите, трябва да бъде подписана с този сертификат, защото този сертификат, т.е. самата транзакция и сертификат, информация за сертификата се записва в самия Ledger. За да може в последствие, ако някой дойде и каже, прямо вие сте финансова институция, идва аудитор от държавата и казва, кой ги е правил тези неща тук? Какво правите? Я да видим. Имаш абсолютно неоспорими доказателства вътре, криптографски доказани, кой е желая да прави тази операция? Това е до сертификат. Сега, между другото, тук трябва да спомена две неща. Това нещо, за което говоря, се нарича е-сертификат, enrollment сертификат. Това е long-term сертификат, който 100% показва кой е потребител. В смисъл, там няма нищо скрито, там е ясно. Обаче има една друга концепция, наречена T-сертификат или Transaction сертификат, които са временни сертификати. Те скриват потребителя, т.е. те създават анонимност. Значи, биткоин е 100% анонимен. Ethereum, зависи как ще си го направите, може да е публично, може и да не е толкова публично. Тук има същата концепция. Всяка една операция, която е с е-сертификата, всички, които са инволвнати в тази процедура, могат да видят кой е човека, който е използва. Обаче, ако имате нужда от някаква анонимност, може да изкарате T-сертификат, който прави тази транзакция анонимна. Никой не може да разбере кой е потребителя, който извършва тази операция в едно единствено условие. Има определена роля, аудитор, който по специфичен начин може да влезе с специални права и така нататък и той може да види кой е този човек, който всъщност се е издал. Тоест, нещо като... То не е анонимност, просто е контрол над достъп. Не искаме, примерно, не искате две банки работят, не искат да си види, примерно, кой точно е направил този превод, обаче в момента идва държавен регулатор и казва, искам да видя кой е направил този превод, ето има възможност. Но ако искате пак по-анонимност, може така да правите те сертификатите, че никой не може да изкара каквото е да било информация. Така че по отношение на това кой вижда и каква информация оставя, имате пълен контрол. И не трябва да промените нищо по Hyperledger. Това всичко е просто на самата конфигурация, тези неща стават динамични. Няма нужда от новите плуги или нови неща. Всяка една транзакция може да бъде абсолютно автономна и за себе си. Така че това е първото нещо, което Hyperledger дава. Fabric CA, взимането на сертификатите. Какво се случва след това? След това трябва да направите канал. Трябва да имате поне един канал. Всъщност, какво представляват каналите? Това са основният механизъм за изолация на информацията и на процесите в Hyperledger. Всеки един канал представлява отделен леджер с отделен блокчейн. Те са абсолютно независими инсталации. Значи може да мислите съвсем спокойно за канала като коренно различна инсталация на Hyperledger. Два канала никога не обменят, никога не могат да се смесят, могат да имат съвсем различен живот, имат съвсем различни права, съвсем различни полисита.
Въпросът е, че те могат да работят на същата машина, с същите ноудове, с същите пири. Един пример, има ние процес с вас и по един канал нали, си обменяме, да кажем, payment информация, по друг канал, примерно, си обменяме, не знам, примерно, клеймове или някакво движение на стоки или нещо подобно. И може да дадем различни права на различните канали. Съвсем с както създаването на канала не просто на изсипването на една функция, той го създава. Сега, този канал обаче само по себе си не върши кой знае каква работа, защото той трябва да бъде joined, той трябва да бъде joined от пира. Пирите са основните работни животни вътре в самия Hyperledger. Значи, пира е в смисъл, той е Docker image, който държи копието на Ledger. Тоест, при мен аз имам един пир и при вас имате един пир. Тези два пира, ако са в един и същи канал, те имат един и същи Ledger, една и съща информация и автоматично те се синхронизират в реално време, така че те винаги са в синк. Може да има повече от един пир, така става хоризонталното скалиране. Може да направим 10 пира. Това са 10 различни инсталации, могат да бъдат на различни физически машини, в различни мрежи. Те автоматично се намират един друг и автоматично се синхронизират. Ние като програмисти не трябва да правим нищо. Те си правят да слушаме. Не, значи не. Значи един пир може да бъде закачен към повече от един канал. Тоест, ако имаме 10 пира, тези 10 пира могат да бъдат закачени в един канал и по този начин да си позволим да имаме голям трупл, защото има 10 пира, които работят заедно. Обаче от тези 10 пира, 5 могат да бъдат в този канал, 3 могат да бъдат в другия канал, а пък другите останалите да бъдат и в двата канала. Имаме абсолютно пълен контрол. Канала е начинът, който казва този пир и този пир по някакъв начин трябва да се синхронизират леджера. Респективно, тъй като се синхронизират леджера, те се синхронизират и съответните смарт контракти, полисите и така нататък неща, за които ще говоря след малко. Така че, във всеки един момент може да добавите нов пир и да премахнете пир. Тоест, това е типичното хоризонтално скалиране. Не ви стига силата на мрежата, дигате още 4-5 пира и това. Но най-важното е, че там е мястото, където се пази леджера. И пирите в моята мрежа и пирите в вашата мрежа имат една и съща инфраструктура. Дори и моята цяла инфраструктура да се срине, в момента, в който аз дигна нов пир, той ще се свърже с вашите и ще синкне оттам. Нали? Говорим нали, за безумна ситуация, нали, за някакъв безумен disaster recovery, но това искам да ви кажа, че самите пири се синкват автоматично. И пирите могат да бъдат два вида. Така наречените ендорсъри и така наречените комитъри. Сега, тук започва вече хората малко да се объркват, нали, когато се сблъскват за първи път с Hyperledger. И за да разберете каква е идеята на ендорсъра, ще се опитам да ви обясня какъв е живота на една транзакция. Да кажем, направили сме каналите, сложили сме чейнкода, така наречения смарт контракт. И искаме да изпълним една операция. Сега, какво се случва? Когато изпълним една операция, ние изпращаме заявка към endorсинг пира, в която му казваме, виж сега, аз искам да изпълня ето тази операция върху еди кой си лежа, т.е. върху еди кой си канал. Endorсинг пира взима нашата заявка, симулира изпълнението на тази заявка спрямо текущото състояние на леджера и казва да или не. Тоест, да, аз съм съгласен, тази операция е валидна спрямо всички полисите и неща, които си казал, и пермишени, и права, сертификатът е валиден, леджер е валиден, полисито е валидно, операцията е валидна, защото в сертификатите могат да слагаме роли, примерно това може да прави това, не може да прави това, стандартният ACL, който всеки от вас се запознава. Тоест, ендорсъра казва да, аз съм съгласен или не съм съгласен. Ако след като ендорсъра каже да, съгласен съм, той подписва с неговия криптограф, се включва този отговор, отговорът се връща обратно в SDK-то и от SDK-то това нещо се изпраща на един механизъм, наречен Ordering Service, който се грижи за консенсус. Тоест, това е нещо, където става магията с блокчейн. Този Ordering Service също се прави там и той на негови проверки, ще става мога да влезна в детайли за тях. И той нарежда на всички пири, сега е тази транзакция, всички в този момент едновременно обновете. Тоест, Ordering Service гарантира последователно поредността на самите заявки, така че абсолютно всички пири, независимо къде са разпръснати по света, да имат едни и същи блокове, с една и съща последователност и едно и също състояние. Да, слушайте. Да, слушайте. Hyperledger един блокчейн ли ще бъде като биткоин, като Ethereum, или просто ще бъде премишнат блокчейн, събират си 10 банки, казваме, дигаме си един Hyperledger. Как е замислен? Значи, да. И каналите, да. в смисъл да речем в случая с тези
те, които интродуцират парите, те в един канал ли са или са за всички общи тия индорси? Индорси, така, добре, значи много добър въпрос. За какво, как е направен Hyperledger, за какво е направен да работи? Значи, той е направен да работи в вашата инфраструктура, не е публичен, не е биткоин, биткоин е само публичен. Етериум принципно е публичен, не може да си го затворите. Това е направено да работи само в вашата инфраструктура. Не, значи, ако искате, може да си го отворите за света, това си е лично ваше желание, но принципно е направено да работи в инфраструктура. Вторият въпрос, тези пири, значи пира, ние му казваме, т.е. ние като програмисти казваме, този пир може да бъде закачен, да се закачи към този канал и към този канал. Тоест, ние трябва да кажем към кой канал се закача. Това не е нещо като попача, ролите му не е като на миньорите. Не, значи тук нямаме копане. Нямаме копане, защото Ordering Service е нещо, което гарантира. Идеята на копането в биткоин е да гарантира всъщност последователността на самите блокове и синхронизацията между блокове. Тук това нещо се извършва по друг начин. Нямаме копане, имаме Byzantine Fault Tolerance алгоритми или Kafka или нещо друго, може да се сложите собствен консенсус алгоритм. А къде сте този нод? Endorsing node? Endorsing node е пир. Той също държи копия на нещо. Ние сме 10 банки, и сега ще си правим този сервис, който ще не държи всичко помежду ни. Така. Кой аджиба, къде ще бъде този пир? Те може да са повече. Това са. Значи те могат да бъдат половина, всеки трябва да има от тях. Защото това е мястото, където се държи фактическата информация. Самия леджер. Добре, значи аз съм един от тия първите нодове, които правят транзакции. Така? И правят транзакция, да. На всички endorsing peers ли пращам, дали това разрешение, може да я правят тази транзакция, нали така казвам? Да. В смисъл, на всички endorsing peers ли пращам или само на един? Това зависи от едно нещо наречено policy. Добре, сега ще прескоча малко по-напред, но принципно, когато се създаде канал, когато се сложи chain кода, може да се каже policy, в който се казва, за да се сметне валидна операцията, този и този endorsing peer трябва да се импрувва. И там всъщност той се създава с булева логика. Примерно majority-то, абсолютно всички, този или онзи, т.е. там може да се използваме булева логика. И всъщност, когато, да кажем, имаш полиси, в който се казва, че пир от банка 1 и пир от банка 2, няма значение кой, но пир, който е в тази и тази, поне един от тях трябва да са авторизирали. Ако ти изпратиш заявката само към пира от тази банка, монополистът казва, че трябва потвърждение от двете, тази транзакция няма да мине. Ordering Service ще излита веднага, всъщност той ще я запише в Ledger, но ще импортира като... А то Ordering Service къде? Ordering Service също е пир, той също е част от Hyperledger. Може да са повече Ordering Service? Задължително трябва да бъдат повече. В смисъл, за да работи, за да имаш гаранция за... Ако три Ordering Service казват да, другите кажат не, какво става? Няма такъв вариант. Затова е криптографията. Защото когато дойде, значи Ordering Service никога не гледа транзакцията. Ordering Service, което прави, той проверява полисито, което е гарантирано едно и също в абсолютно всички, гледа криптографските подписи, които са едни и същи, и спрямо, значи може да мислиш за, значи работи като чиста функция. Това, което съм да кажа е, че Ordering Service разчита на гарантирани криптографски материали и те винаги са ни същи. Колкото и пъти да репликейтиш това нещо, в която и да е ситуация, винаги ще получиш ни същи отговор. Така че всички ще стигнат до едно и също заключение. Не може да се получи разминаване там. Добре, ако да речем, извиняваме. Ако да речем, повечето от Ordering Service се наговорят и кажат, окей, смисъл, ще ми кевуваме. Не можеш. Защо да не мога? Не може да, значи това не може да го направиш, защото за да го направиш това нещо, ти трябва да влезеш в source кода на Hyperledger, да модифицираш source кода и да си го сложиш собствената инфраструктура. И какво ще направиш? Как ще шмиш? Той е Single Point of Authority, това Single Point of Authority е компрометируемо. Ама имаш Ordering Service в другата страна. Добре, обаче ако нямаш един общен Single Entity. Ама не става така, няма да стане. Ама за това не е блокчейн, ама няма значение. Да не е блокчейн. Блокчейн е обаче компрометируем, т.е. endorsing нодовете и Ordering Service са компрометируеми. Единственият начин да не ги компрометираш е да имаш повече от тях. Ама ти трябва да имаш повече от тях. Примерно ако ти подигнеш един MySQL, примерно, и си кажеш, окей, той ще държи, ти падне сървъра, ти изгори хардуера, какво правиш? Да, окей. Или още по-портално, едно MongoDB. Но примерно, когато си да правя бизнес някакви ординали хора, не с банки, трябва да накарам всеки да си дигне ноут, за да си вярвам. Ами, значи би сега, че ако искаш да правиш с частни лица, по някакъв начин трябва да тези частни лица, нали, да им дадеш възможността те да бъдат също част от този гарант на доверие. Тук е разпределение на доверие между различните страни. Те трябва да си имат доверие. Просто в началото, когато да влинеш Hyperledger с
друга група фирми и така нататък, просто трябва да си имате доверие, да подпишете договор, ще кажем, ето имаме доверие на тези, те законово са принудени дали да изпазват Hyperledger протокола. Не могат да... Не, значи това е предпоставка. Не, може да влезем, ако искаш в технически детайли, да ти убедя, че по какъвто и да начин ти да промениш Order сервиса в твоята инфраструктура, ти не можеш да хакнеш системата така, че да прескочиш полисито или чейн-кода. Не можеш да го направиш. Сега, ако хакнеш тяхната инфраструктура, там вече влизаме в много други истории. В смисъл, това вече не е проблем на Hyperledger, ти просто си ми запалил сървърите и тогава да правиш каквото си искаш. Да се върнем обратно. Да, слушаме. Значи в началото, като дигнеш Hyperledger, се съгласяват на някакви правила. Ами, тези правила са... Ако един нод си промени правилата, вече помахате от... Добре, сега ще се опитам да го обясня малко по различен начин. Защото като имаш 3-4 точки, какво става, ако компрометираш повече от 50%? Значи, преди това имаш 51% атака, каква атака имаш? Значи при Hyperledger трябва да успееш да компрометираш 100% от новите. Един да остане читав е абсолютно достатъчен да може да се разбере кой е истинския и всички да се синхронизират с него. Трябва ти един пиар от абсолютно цялата мрежа да е читав, да не е компрометиран. И ще можеш да възстановиш цялата мрежа в оригиналното състояние. Не 51%. Иначе си прав, за биткоин, аз това не инвестирам в биткоин, защото Китай държи 60 няколко процента от биткоините могат да напишат целият блокчейн, когато поискат. Дали ще го направят друга история. Но самия Hyperledger, значи първото, което правите, вие вдигате сериал clear. Това са добър контейнер. Окей, тия пири си седят там, те си пасят копието и след това казвате, добре, ние между нас искаме да създадем един канал. Създавате канал и казвате, тези пири ще бъдат скачени към канал. След това в този канал слагате чейн кода, който е бизнес логиката, който индорсва самия процес, който сме се разбрали, и слагате това полиси, което казва кои пири точно трябва да потвърдят тази операция. И започвате да работите. Сега, колкото нещо на каналите и че те синхронизират само тази информация. Какво им преди? Да кажем, че имаме три страни. Аз, вие и някой друг. Аз с вас имам един канал, аз с него имам друг канал. Тоест, информацията, която аз и вие споделяме, не е по никакъв начин видима с другата страна. Защото ако имаме, примерно, производител, доставчик и дистрибутор, или серия от дистрибутори, аз, примерно, не искам дистрибутор А да вижда какви са парите, цените, или поръчките към дистрибутор Б или нещо подобно. Така че с каналите може да се направи тази data isolation. И самите канали, тези полисите могат да бъдат сменени динамично или, както казах, могат да се закачат, могат да се откачат, може да се скалираме хоризонтално. И това е идеята на така наречения endorsing peer, да направи цялата страна тия. Да, слушаме какво. Означава ли, че един канал е един леджер и всъщност имаш няколко канала, те са група леджери и по някакъв начин? Всеки канал е отделен леджер, със собствен живот, със собствена височина на блока, със собствени правила, със собствено полис. Може да мислиш за канала като коренно отделна инсталация на Hyperledger, само че за удобство, в крайна сметка, да си ние същи пиери могат да работят в повече канали, да не дигаш безумно голямо количество докери и така нататък и целият менеджмент да стане много по-лесен и много по-контролиран. Така че това са endorsing пиерите и имаме втори тип пиери, така наречените комити. Значи те вършат същата работа като endorsing пиера без endorsing. Тоест те пазят копия на леджера, но те не участват в endorsing процедурата. И какъв е смисъл от тях? Ами много често имаме нужда заявки, т.е. ние пускаме кодите по текущо състояние, говорим за финансови операции. Това нещо може да се спокойно да го пуснете към такъв пиер, който е комита, в крайна сметка, и той да ви даде актуално състояние. Т.е. там вече може да си сложите един лоу баланс, или нещо подобно и да си разхвърляте куеритата към тези пиери. Те вземат изключително малко ресурси и в крайна сметка тяхната роля е те, когато получат заявка, окей, имаме нова промяна, променяме стейта, слагаме нов блок и така нататък, те да си комитнат да са осигурени с останалите. Така че тук има много голяма гъвкавост. Може, не е задължително да слагате endorsing peers, с които после трябва да се занимавате и тях с полисите и други подобни неща, за да може просто да дигате комите. Така че, тук горе-долу, сваляте ли горе-долу, това е концепцията? Да, слушаме ли? Само иска да питам какъв начин се осигурява реда на блоковете. Как се осигурява реда на блоковете? Добре, окей, значи пак ще избързам малко повече, ще стигаме до ordering сервис. SDK-то, когато мине през всички необходими пиери и всичките тия пиери подпишат и кажат да, съгласен съм, пакетират цялото това нещо,
подписва го, т.е. всичките тези ендорсменти и после специална транзакция към Ordering Service. Сега, Ordering Service в Hyperledger не е един. Вие сами избирате какъв да бъде Ordering Service. Може дори да си напишете ваш собствен алгоритъм. Цялата идея на Ordering Service е да гарантира последователността на заявките, така че всички пиери, всички блокове в пиерите да бъдат с една и съща последователност. Цялата идея, ако хванете целия блокчейн и го репликейтнете от началото до края, нали, да стигнете до същото състояние. В момента има три механизма, които идват с Hyperledger по дефолт. Първият се нарича Solo, той трябва да се използва единствено и само за девелопър, защото той не ви гарантира нищо. И за оттам ще се потрошат нещата от всяка. Вторият е така наречените Bayesian Fault Tolerance. Това е един много интересен алгоритъм. Той цялата история на алгоритъма е много интересна. При него, какво се случва? При него трябва да имате няколко такива нода, Ordering сервиси, като един от тях е, да кажем, нещо като водещ. Не е задължително, но принципно е за оптимизация с един водещ. И самия алгоритъм гарантира, че ако, сега колко беше? Да, тук мисля, че беше 51% от всичките, които участват в този алгоритъм са съгласни с едно състояние, това означава, че това е вярното състояние и всички останали се нагласят с него. Значи, когато дойде транзакцията, самия Ordering сервис има опашка и се държи тази опашка. И тази опашка, в смисъл, в един момент, когато стигне някакъв определен размер или мине определено време, всички тези транзакции ще бъдат пакетирани в един блок, ще бъдат подписани, ще се опишат хашовете на предишния и така нататък, ще бъде пратен към речето. Въпросът е, че цялата идея на този Ordering сервис е той да спази последователността на транзакциите. Така че всички пиери, когато получат блока накрая, да стигнат до едно и също състояние. Основната идея на Bayesian Fault Tolerance алгоритмите е не чак толкова да спази последователността, което е лесно, по-скоро да избегне компрометирането, за което вие говорите. Някой казва, аз съм... Двойния харч, как се такова... Двойния харч. Сега ще стигнем до двойния харч след малко, да го спрем никога. Този алгоритъм е много бърз, взема много малко ресурси, много лесен за използване, но не скалира много добре. В смисъл, това е малък проблем. В смисъл, там ако сложите още допълнителни нодове, не скалират достатъчно добре. С него може да стигнете до около 600 блока в минута, нещо подобно. Може да стигнете, което, ако за хората, които се занимават с биткоин, така е впечатляваща си. Но е малко за Hyperledger. Другото, което може да използвате е Kafka, който идва нали готово. Това е Apache Kafka, който вече може да се скалира много по-добре и там вече може да стигнете съвсем спокойно до 560 хиляди транзакции. Мисля, че вече малко показах 560 хиляди транзакции в минута. Транзакции. Сега, казвам транзакции, защото вие имате пълен контрол върху времената на блока. Значи в блокчейн знаете, че е големия спор, който все още продължава да се променя и размера на блока да не се променя. Тук вие имате контрол. Колко ще ви бъде голям блок? На колко време ще синква? Какво ще прави? Вие си определяте. Дори има смисъл, ако сте на Kafka, даже може да го пуснете автоматично, той да се определя, автоматично да променя дължината на блока, в зависимост от това, което е текущото натоварване и всички такива неща. И всъщност, какво се случва? Как се гарантира Double Spending програма? Има ли някой, който не знае какво е Double Spending програма? Окей, Double Spending. Представете си, аз имам 10 лева в мен, искам да ви преведа електронно 10 лева на вас. Окей, пускам заявката. Обаче докато се обработва тази заявка, те 10 лева не се изчезнали от този свет. Аз пускам паралелна заявка да ги преведа на някой друг. Какво става? В един момент аз имам 10 лева, съм превел 20. Това се нарича Double Spending. Това е елементарното обяснение, то се среща в много случаи. Биткоин това нещо го гарантира, че не може да се случи с много интересен алгоритъм. Тук какво се случва? Тук в момент е симулацията в endorsing peer. Тоест, ние когато искаме да направим транзакция, самия peer симулира тази транзакция с текущото актуално състояние на леджа. И прави така наречения read write set. Тоест, какво е текущото състояние и какви стоености ще се променят. Този отговор се връща обратно. Това нещо пътува към ордера. Ордера си прави всичките тези неща. Когато се прати това нещо към пирите, за да обновят, самият пир проверява дали тази транзакция отговаря на състоянието, т.е. текущото състояние на леджера е абсолютно същото, което е било, когато е симулирано. Ако има разминаване, го отхвърля. Сега, ще влезна още една стъпка по-технически. Информацията, начинът, по който е записана информацията в леджера е key value 100.
Тоест, имаме ключ, имаме валют. Могат да бъдат байнерите, в смисъл, може да е текст, може да работим с байнери, няма никакво значение. Всеки един ключ и всяка една стойност имат версия. Тоест, всяка една промяна на ключ или на стойност вътре в леджера повишава версията на съответния ключ или стойност. И когато се прави тази симулация, в отговора си казва, аз в момента симулирах тази транзакция на леджер с височина на блока 582, версията на ключа, който се променя е 555 и новата стойност, която ще запише, примерно, беше има 500. Това нещо се връща обратно, отива през огъра, минават всичките магии по синхронизацията по дредната и когато се прати към самия пир проверява, добре, текущото състояние в момента. Това е височината на блока, отговаря. Това е версията на ключа, отговаря. Добре, значи мога да къмитна това нещо, защото това нещо, т.е. тези версии, по този начин да се гарантира, че не може да се получи сплит-брейн ситуация. Тоест, единият да къмитне, другият пир да не къмитне и да излезе по синхронизация. Това е начинът, по който се решава да успешно пробва. И естествено се хвърля такъв event, в смисъл самото SDK си има event листа, на който казва, имаме rejected transaction, имаме тази транзакция си има transaction ID, т.е. вие пробвате може да се прехваните в самата ваша програма и да отреагирате по някакъв начин, да кажеш, Джо, тук нещо се случи. Примерно double spending или нещо или по някакъв друг случай е реджекната самата транзакция. Как се пише самия chain code? Тук искам да ви спомена няколко неща, които ние натрупахме с плот и по трудния начин, с грешки и с блъскане. Chain кода в момента може да бъде писан единствено само на Golang и на Java. Последствие ще се добавят други езици, но все пак искат да пуснат MVP. И след това ще добавя възможност най-вероятно и за Python, и за Node.js и така нататък да се пише chain code, т.е. smart contract. Smart contract имат пълен достъп до текущото състояние на леджера. Те могат да взимат информацията, използвайки тези key value, да реализират каквото и да е било бизнес логика. Т.е. може да се пишете алгоритми вътре, колкото си искате, може да включите външни библиотеки, няма никакъв проблем, естествено може да обявявате. Също така самият chain code има достъп до самите сертификати, атрибутите на тези сертификати, които идват при самата заявка. Т.е. когато се пусне тази заявка, както казах, всяка една заявка трябва да бъде подписана с сертификат. Този сертификат има атрибути. Цялата тази информация е налична вътре в самия chain code и може да бъде използвана и най-вероятно ще ви се наложи да използвате в самата ви бизнес логика. Защото може да сложите атрибутите и правата, например, на даден човек в самия му сертификат. И когато дойде в chain code, в самия chain code да си кажете, този потребител има ли правото, примерно, да прехвърля пари. Това е в chain code, което е много хубаво, защото вие самото сега сте го закачили към активната директория, прямо да кажем към активната директория. Тези атрибути идват от активната директория. И вие всъщност казвате, че за да мине този трансфер, трябва да има определена роля. Това е в chain code. Единственото, което трябва да направите в последствие да промените настройка в активната директория или там, когато имате радио сервер, ако искате ползвате, няма никакъв проблем. Тоест, вие не трябва да пипате chain code. Всичко е много динамично и много лесно за менеджиране. Ако искате да промените даден потребител или дадено поведение, вие трябва да промените само сертификата. Нещо, което никога не трябва да правите, много е важно. Никога не трябва да използвате недетерминистични операции в chain code. Самия Hyperledger е оптимизиран, вътре има различни такива техники, има неща наречени current state, които са просто за да бъде да се работи по-бързо, които всичко е оптимизирано за текущото състояние. Да, може да се върнете назад, може да стъпка по стъпка да видите всяка една транзакция, всяка една операция. Но чисто като перформанс оптимизация всичко е направено за тук и сега. Така че просто не го правете, ще се спестите много проблеми, така иначе има се достатъчно читав софтуер за подобни неща. И другото нещо, което искам да кажа по отношение на писането на chain code е, че много е трудно да се дебъгва, за съжаление. Няма все още читав механизъм за дебъгването. Пишете си логове. В смисъл, ако тръгнете да правите, уливайте се с логове. Защото няма такъв случай, нали, малко са логовете. Ще ви помогне страшно много да се ориентирате какъв точно проблем се е случил, защото наистина не може просто да си отворите Visual Studio, да се сложите пред point да натиснете play. Много е сложно. Защото как се случва цялото това нещо, как се случва деплой на този chain code? Когато вие го напишете, през SDK-то вие пускате заявка и самият source code се предава на някой от пиерите. Вие казвате на кой пиер да се предаде.
Chain.com трябва да бъде инсталиран на точно определени пири. Тоест, вие може да имате 10 пира в един канал, обаче пир 1 и пир 2 да имат този chain.com, пир 2 и пир 3 да имат все различен chain.com. И също така в един канал може да имате повече от един chain.com. И тези chain.com могат да имат различни версии, така нататък. Нали, просто не искам да ви обърквам, да за тези детайли, но имате на пълен контрол. Когато вие инсталирате този chain.com, какво се случва? Той се подава самия source код или jar файловете в случая на Java се подава на пира. Пира взима и дига нов контейнер. В момента всичко работи на Docker. Дига нов контейнер и инсталира този код в този нов контейнер. И целият процес, той е изолиран в Docker контейнера, този процес се работи там. Ремонт дебъгинг в един момент може би ще бъде добавено, в момента го няма или много тежко, така че пишете соло като разработвате. Както казах, в момента всичко работи на докари. Ако сте много смели, може да се опитате да го подкарате да работи без докари. Става, правя съм го, не искам да го поставя. Но в крайна сметка всичко в момента в версия 1 е направено да работи с докари. Хубаво е да имате добри познания. Тоест, човека, който си гледа, има добре да има нормални познания с докър, да знае какво е контейнер, как се сваля, как се стига, как се вързват в мрежа, вътрешния DNS на докър и така. В един момент по-нататък може би ще го направят да може да работи по някакъв друг начин, да не е само с контейнер, но в момента това е единственото нещо. Сега, общо взето това са нещата, които аз бях намерил горе-долу, които искам да ви споделя. От тук нататък, ако искате, може да тръгнем в чисто технически неща или да тръгнем да се поиграем с някакви примерни use case-ове, които вие може да ви хубаво да слушаме. Аз имам един въпрос конкретен. Днес да речем да се направя Web UI за това нещо. Така. И сега Web UI-а към какво ще се върже? Към някакъв backend, който е някакъв сервер, който след това ще се върже към нода, или мога от Web UI-а директно се вържа към нода? Защото ако минавам през backend, той пак е компютърен. Така. Значи, как ще се вържиш? Единият вариант, много смел вариант, можеш да използваш, ако си на Node.js, можеш да използваш самото SDK на Node.js, да го излъжиш, да те работи в самия браузър и той през браузъра, през gRPC да се закачи директно към това не е правия случай. Не е правия случай, защото много неща ще бъдат използвати в браузъра. Много чувствителна информация, най-вече сертификациите, ще седят в браузъра. По-правилният вариант според мен е да си имаш бекенд, който генерира REST-апита, с които ти веб средата си комуникира. Там има достатъчно сигурни методи, които ти гарантират, че комуникацията между фронтенда и бекенда не може да бъде компрометирана. Като почнем от HTTPS, сложим допълнителни неща, JWT, може да сложиш допълнителни токени и така нататък. Там е решен проблем, там много трудно може да стане. Този бекенд вече може да си твоята инфраструктура, там може да си ползваш някои от SDK-тата, които слушат и започват да изпълняват тези операции вече към самия Hyperledger. Тоест това цяло определено са много по-решение за Enterprise, където всеки се надига инфраструктура, но да, за клиенти пак тива. Така, значи да, Hyperledger се прави, това е Enterprise Grade. Това ще може да бъде използван за нормални, за простосмъртни, да, може да бъде използван. Между другото има едно нещо наречено Fabric Compose. Проектът е много ранен, също е бекъпнат от IBM и той всъщност се опитва да реши точно този проблем. Всъщност той се опитва да реши много проблеми. Цялата идея при тях е те да автоматично ти през веб интерфейс да си опишеш бизнес логиката, самия chain code с JavaScript, той да ти дигне REST-апитата, да ти го деплойне, да ти менежира всичките ordering сервиси, всичките тези неща, ти просто да си консумираш едни REST-апите и да си пишеш на някакъв там абстрактен език от високо ниво на самата бизнес логика. Все още обаче е early stage този проект и в никакъв случай не е готов да завърши, но добър композър. Fabric Compose. Може да последиш този проект, интересни неща да се появяват. Слушаме? Китокачен доста много да симулират само заявките, като кое гарантира състоянието на стейти, че няма да има промяна между симулацията и до момента, в който ордерът си докаже да се изпълнява. Нищо не може да ти го гарантира, защото... В такъв случай, ако има някакъв нод, който реши да правиш мекери, да бърника стейта, нито една от заявките няма да минава. Достатъчно е стейта да се променя постоянно от времето, когато ендорсър изпълни симулация и казва ОК, до момента, в който тя реално се изпълни, защото има някакъв дилей, предполагам. Така, да, има известен дилей, но ако някой един нод почне да шмекерува, това не означава, че ще спре абсолютно всички транзакции. То не е задължително да шмекерува.
Може да са легални транзакции, които просто използват същите компоненти, които ендорсър току-що е ендорсър. Като ордерник на транзакция. Не, няма как да стане, защото стейта не може да се промени в момента, в който ендорсър каже. Значи не, той може да се промени, но точно това, което обяснявах, че самата симулация носи в себе си информация за височина на блока и версиите на стойностите, които се бяха. Това нещо е различно. Отхвърля се транзакцията и получаваш нотификация, че е отхвърлена поради някаква си причина. Да, ако някой почне да променя стейта, така че всички транзакции се отхвърлят. Ти ще учупиш главата. В смисъл, как ще стане това нещо? В смисъл, как ще стане това нещо? Чисто, опитай се да ми обясниш сценарий, в който това нещо може да стане. Да, освен проблем, който един опраща транзакцията. Да, освен проблема, едната минава. Не се отхвърлят и двете. Едната минава. Защо минава? Защото ти имаш симулация. Да, едната минава, втората не минава. Да, едната минава, втората минава. Тоест ти не можеш да блокираш всичките. Ти блокираш само тези, които нарушават правилата, нали, за консистентност на целия леджер. Ти няма как да направиш, как да излъчиш серия от в смисъл такава транзакция, която да блокира всички. В най-лошия случай, това, което ти обясняваш, това е най-лошия възможен случай, е да възпрени програма, тези 2-3 или колкото там си успял да прокараш, нали, те да бъдат отхвърлени, но една ще мине. И тя ще промени състоянието. И всъщност това ще бъде дефиницията за реалност в момента. Това са парите, които има този човек и това са парите, които он е другия получил. Не говорим за прехвърляне на пари. Останалите няма. Това по същия начин се решава в момента и в банковите системи това нещо. Просто имаш транзакции, имаш локвания, по кредитните карти, нали, имаш блокиране на суми, нали, за да може да се прескочат тези проблеми. Нали, и на култура. Имаш някакъв таймбок, който гарантира, че няма промяна на условията. Да, но това, което ти гарантира, че няма промяна на условията, той се носи в самата заявка, която ще отиде в ордера, в самия ордерник сервис. И всъщност това ти гарантира, че няма как да се случи да възпредни проблема. Това е подхода, по който Hyperledger решава да възпредни проблема, при биткоин е копането. Те само да. Има и mining fee също така. Да, и mining fees, в смисъл, просто подходът тук е различен. Тук имаш dedicated, ясен механизъм, който няма нужда от proof of work, от копане или от fees или от други подобни неща, който ти гарантира консистентността и ти решава да възпредни проблема. Аз имам един въпрос после. Да. След верификацията, дали пази предишните транзакции, да кажем, от тези 10 лева, както е на блокчейн? Да, всичко се пази, да. Включително между другото тук се пазят и невалидните. Това има процес на трънинг, който може и тя да ги изчистваш. Но в смисъл самото обновяване на самия леджер, на самия сейш ще стане само ако отговаря на тези условия. Отговаря на endorsement policy-то, височината на блока от симулацията е същата и версията на ключовите стойности е същата. Ако искам да правя два пъти по 10, първо пращам симулацията за 10, то ме връща, след това остава 490 баланса. Да. И това пращам 10, и това вече всичко го хвърлям към ордерник сервиса. Значи конкретно в този случай, ако ще си имаш предвид един същия човек, когато пуснеш заявката за прехвърлянето на първите 10 лева, трябва да изчакаш да получиш нотификация, че блока е комитнат, че стейта е обновен, че той вече има 490 и тогава вече със сигурност може да пуснеш втора. Защото иначе рискуваш да бъде речекнат. Може и да мине, зависи вече там как ще тайме, как ще се подредят нещата. Но има вероятност да бъде отхвърлен. Тоест, единият вариант е да си внесеш логика в твоето приложение, което ти гарантира, че този информация няма да се обновява едновременно, нали, за един и същи човек няма да прехвърли по едновременно, или другия вариант е да го направиш, като получиш грешка, нали, че имаш да успехни, просто да ретраеш и нали, да разчиташ, че в един момент то няма да праща всеки 2 секунди да праща по $10 в положение на интернет, нали, в един момент ще се оцеля, в крайна сметка. Така че, то няма друг подход. Никой в историята на човечеството не е успял да намери вариант да реши да възпредни проблема, освен чакаме, нали, сигурни сме, нали, и ако има беля, отхвърляме и повтаряме, нали, за да сме сигурни, че няма да стане така. Аз имам 100 лева, прехвърлям към тебе 100 и към още, нали, 10 човека по 100 и в момент, нали, всички сме милионери. Нали. И по подобен начин от Ethereum, както казах, окраднаха $60 милиона. Нали, затова се получи този форк Ethereum Classic и Ethereum, как беше другото нещо. Нали, не точно заради такава грешка, но подобна грешка в самия протокол позволи да се направи това, да се изтегля тия. Не е в такова в смарт контракт, извинявам се. Но е реално клиентски смарт контракт, не е... Да, самия блокчейн беше окей, т.е. самия контракт имаше проблем, посивен.
ефективен. Да, няма смарт контракт. Самия контракт се пише от компания, която е частна лицензия. Да, Ethereum ти е позволил колкото смарт контракт да направи това. Подобно, самия Ethereum се държава супер окей, просто самия това, което вие казвате, чейн-код. Самия чейн-код е бил бъгъв, иначе блокчейна си е окей. Значи в Hyperledger бъгъв чейн-код също няма да ти позволи да подобно нещо. Защото чейн-кода, той ще се направи симулации, глупости и така нататък. Ако имаш коренно различна система, която проверя и казва, чакай, тук правиш глупости. И пише. Ethereum не е така. Не, той чейн-кодът си е бъгъв, това си е проблемът програмист, който е писал чейн-кода. Именно. Това искам да кажа, че бъгъв чейн-код тук в Hyperledger няма да ти потроши. Пак ще го потроши. Не ще получиш rejection. Просто ще получиш отказване на транзакцията, ще получиш нотификация за нея. Тя ще остане записана, евентуално ако имаш нужда от одит. Впоследствие, ако си имаш съмнение, че някой ще ми кръвне погледнеш, това ще. Добре, може да стане, ако в един чейн-код някой програмист, който го е писал или смарт контракт, да направи някаква грешка и да речем всички пари, които идват към банк, защото това е за банки и такива неща. И всички пари отидат в една сметка. Какво става след по някое време се усещат. В смисъл някоя сметка става милиардер, нали, за сметка. Просто е забравил да смени някоя промерка и оставя някаква константа. И ти каза, че няма... Как се казваше? Няма... Immutable е. Поправят, да. Тогава пускаш нови транзакции, които в смисъл, че не можеш да изтриш нещо. Кой ги пуска? Вече зависи как ти е организирана вътре цялата работа. Някой, значи, може би, сега. Аз лично как би го направя, ще направя специална версия на чейн-кода, който ще влезе и ще изпълни транзакции, които взимат тези пари, които са прехвърлени към грешната сметка и ги прехвърля към правилната. Ама т.е. те във всичките ми, цялата група банки. И този консенсус как се получава, разбираш ли? Ама добре, той има някакви правила, върху които в някакъв консенсус, който тези пари са отишли вместо от А към Б, са отишли от А към С. Нали? Да. Аз ще трябва да пиша чейн-код, който работи в същите условия, в същата инфраструктура, в същите канали, но просто ще трябва да вземе парите от С и да ги сложи в Б. Тоест аз... Това е. В смисъл, значи, другия вариант, който Ethereum направиха е да форкнеш чейн-код. Може да го направиш, ама това е против много правила и с много големи проблеми. Точно ще е така. Значи, тук не е, в смисъл, да, тук ще е така, но само въпрос, че можеш да направиш операция, която да оправя грешките от предишното, но не можеш да изтриш грешките от операция. Нали, защото това беше големия спор пак в Ethereum, какво да правят, да ги оставят, да ги прежалят, да форкват, да пускат операции, да по някакъв начин да се опитат да оправят неща. Това според мен е просто една дистрибутирана база данни, където всички операции са криптографски подсигурени. И това, което ти каза в началото, дори 99% от участниците в нещо да имат грешен курс, да правят грешни неща, в крайна сметка може да дойде едно authority, правителството, да види първоначалния договор, който са сключили и така нататък, и на база на него просто да проследи всички транзакции и да каже, вие 99 от вас са, не сте изпълнявали заложените договори и заложените правила в първоначалния Hyperledger и само той е честният. Да, не е защото да е правителство, може да бъде всеки един от участниците. Въпросът е, че като са повечето, тогава идва той, дето фактически може да направи там нещо на законодателния орган и да каже, да може винаги да определиш кой не се е държал съгласно първоначалното. Няма място за тълкование. И аз през цялото време си мисля, цялата тази технология, тя по какъв начин е била подпомогната от Сатоши Накамото, в смисъл от самия биткоин. Това, че имаш абсолютно immutability на информацията, ти се гарантира от блокчейна. Тя от криптографията. Не, от блокчейна. Значи, защото криптографията ти може да си криптираш нещата. Аз не знам къде е смисъл тук нещата да се правят на блокове. Защо просто така наречения блокчейн просто не е една върхолица от транзакции на стейта. Тя си е върхолица от транзакции. Не можа да видя в това, което ти обясни, можа да видя къде е значението да имаш да групираш транзакциите в блокове. В биткоин наясно ли си как работиш? Предишния блока има кеша на предишния блок. Тук е същото нещо. И тук, ако някой вътрешен човек влезе и тръгне да манипулира информацията, ти се сливат целият чин.
Тоест, тази статистика, която казва, че 60%, 67% са от вътрешни хора атаките и от тях 60% са модификация на вътрешната информация, това нещо ти го решава. Мисля, че е доста сериозен процент, за да се заслужава специално внимание. И това, че го самия... Не можа да разбера тук в Hyperledger, просто можеш да напишеш транзакция след транзакция, те са поведени една след друга, всеки стейт да един след друг. И доколкото разбрах от инфраструктурата и всичко ще би било окей, както в една също така и база. Как ще гарантираш последователността и че конкретната транзакция не е била модифицирана? С какво ще е модифицирана? Към след към предната. Не знаеш коя е предната, това имаш блок. Ами да, че като я вършиш с предната, ти имаш блок. Тук знаеш, защото ти каза на тия Key Value Pairs, къде ги имаш версии. И просто ти можеш да подредиш версиите една след друга, тук. А точно при биткоин блокчейна, там е точно това значение на... Това е значението на блокове, защото ти можеш да развиваш различни блокове и там вече се определя от Proof и така нататък. Да, и най-дългия блок печели и така нататък. Просто да можа да разбира в цялата структура, защо има нужда от блокове. Оптимизационен. Значи, ако всяка една транзакция, ако всяка една транзакция директно я впушваш към всеки един пир, той да си обновява веднага състоянието. Първо, представи си, че имаш, както те целят, целта на Hyperledger е да държи над 1,5 милиона транзакции в минута. Значи, представи си ти 1,5 милиона транзакции, имаш 15 пира, т.е. имаш 30 пира на две инфраструктури. Примерно, две банки, които едната е в Съединените щати, другата е в Европа, имаш 500 милисекунди заради океана. Ами го синхронизирай това нещо по някакъв начин, при този трупът. Заради перформанс, казваш, че... Първо заради перформанс. Второ, можеш да има самия... Примерно, какво става, ако изтриеш последния блок? Айде, в биткоин, какво става, ако изтриете последния блок? Айде, разбирате, последния блок. Изтривам го и слагам нов на негово място. Нищо не става. Ама тук става. В смисъл, защото тук, ако изтриеш последния блок, че се сриват селечи и не можеш да направиш тук, така че се срини, че даже не можеш да правиш нов блок. Защото височината на блока участва много активно в цялата тази работа. Тоест, освен перформанса, имаш и много сериозно застъпване в security модел. Отделно самата синхронизация между самите пири вече става на ниво блок. И тук можеш да се оптимизираш много активно пак. Колко да ви е блока? 1000 транзакции, 10 000 транзакции, 5 мегабайта, да ми синхронизира, т.е. да ми прави блок на всеки 2 секунди. Може да си, т.е. това има много големи предимства. Не можеш само всяка една транзакция да я хвърляш по всичките пири да очакваш, че това нещо ще се... То мрежово няма да издържи, то се стрени мрежово. То само хендшейковите... То само мрежовите заявки ще при 1 милион, не се сещаш, умножи ги по 30, за какво става въпрос. Така че тук хем взимаш security, което си го има, хем взимаш оптимизация. Това е основната ни слуша. Аз съм малко по-философски въпрос, от техническата тема. Сега и с нови криптовалути, етърнити, не знам ли се чува от тема, защото тук няма да говорят вече точно от етърнити. Те всъщност се представи си Ethereum, в който криптодоговорите могат да имат private data. И е подобен принцип, могат да се екзекютат в private нодове и само да стигат блокчейна за синкване и за сетване. На практика аз в това нещо, Eternity, могат да се направят какъвто искам договор, да си имам private data и пак могат банките да си говорят. Защо трябва да имаме тази супер custom enterprise технология, да правим тези работи, като имаме open технология, върху която просто можем да слагаме криптодоговори? Така, това също е open технология. Обаче накрая се правя мой си леджер, а тук използвам другия леджер, само се правя контракт в публичен леджер. Да, значи, въпросът наистина е философски. Първо, това също е отворена технология. Това не е затворена технология. Да, всичко е деплоймента е затворена. Мрежата е затворена, ако аз съм много солист да се върша към твоя чанел. В този смисъл аз говоря, че като проект не е затворен код и така нататък. Да, но. В смисъл, това е съвсем целенасочено, ти да си усвоиш твоята инфраструктура. Това не е единственият проект. В момента има още няколко проекта, които тръгват по същата тази концепция да правят възможността на... В смисъл, криптовалутите се доказаха. Блокчейна се доказа като технология и като използваемост. Дигайки възможността да се използва за различни процеси, всъщност, е следващото нещо. Има няколко проекта open source, които правят подобно нещо. Трябва да погледна. Сега преди няколко дни четах една статия за нещо, не мога да ги цитирам в момента, обаче вижте сега. Значи, според вас, кое е как да кажа, перспективно? Един отворен проект, зад който стои IBM, Intel, Fujitsu, Linux Foundation, едни от най-добрите криптографи в света,
които го тестват в безумни условия, които, значи, на конференцията видях, че това е топ приоритет за IBM. Значи, конференция от 25 000 човека, огромно нещо, две трети от конференцията бяха насочени към Hyperledger, а останалите бяха насочени към съпътстващи проекти към Hyperledger. Примерно Internet of Things, как могат да закачите в Hyperledger, вижте следващите клаудове как работят с Hyperledger. Тоест, имаш тези компании, които инвестират абсолютно всичките си ресурси, и финансови, и интелектуални, и от това страна имаш едни проекти, които се правят с много добре намерение, но примерно от екипи от свободното си време нямат някакъв сериозен бекъп. Защото не се хвастат, защото те, които правят тези неща в свободното време, така ние просто не искаме да зависим от IBM. Ти не зависиш от IBM. Да, окей, това е отворен код. Обаче идея определено това, което се получава е едни затворени деплойменти, където нали, пак е проприетари. Всъщност от тези хора казват, ние не обичаме проприетари. Това може да си го отвориш, ако искаш, или си инсталация да препубличим в интернет, нямаш ги видиш. Да, и това е. Имаш си гъвкавостта. Въпросът е, че когато говориш за сериозен бизнес, значи, колко банки според теб си изнесли инфраструктурата в облаци? Колко от тях се държат данните в техните си дейта центрове, в тяхната си инфраструктура? Май всичките. Защо ли? Да, но това не е част от целият проблем, а да не са много. Как ще продадеш пребълна? И то не са само банките. Много компании го правят това нещо. Първа започва някакво откриване, да си ги качват в област. Защото може да не това, което го казвам в началото, аз напълно мога да се съглася, защото ние имаме едно такова API с един букмейкър, който приема биткоин плащания и всеки месец, когато трябва да синхронизираме кой на колко дължи, те са да речем 200-300 транзакции, е пълно главоборие. Обаче, добре, какво регуляционно ще... Изчезва минал момент, нямаш нужда от минал момент. Това е. Основното нещо, което чувах аз през всичките ми разговори там с много сериозни хора, беше, че това нещо прави посредника ненужен в процес. Оттам само може да се сетиш какви са големите предимства. Това чисто философски, това ще прави банките ненужни. Да. Само секунда, само да нещо. Значи първо middleman изчезва. Второ, provisioning. Тоест, ще дам един пример. Значи един от пилотните проекти, който там показаха, те всъщност те покараха много пилотни проекти, аз ще ви спомена само два от тях. Първият е Walmart, американския Walmart, който внася свинското от Китай. За изненада на мен, почти 50% от свинското в Съединените щати се внася от Китай. Значи, свинете в Китай, някакви мониторинг инструменти в самите кланици. Контейнерите, които превозват нивото, т.е. месото, имат вътре датчици за температура и влажност. Цялата тази информация от тия Internet of Things се записва в един такъв леджер. И всъщност, ако някъде си прямо дойде някаква миризлива пратка от развалено месо, не могат да тръгнат по веригата и да кажат, чакай бе, той, който ги пренасяше в контейнери през Атлантика ли стуха? През Атлантика ли минава, когато идват от Китай или през Тихия океан? През Тихия океан, да, окей. Добре, контейнеровоза ли има някакъв проблем? Доставчика в Китай ли е направил проблем? Фермата ли нещо е направила? Може категорично да се докаже кой е виновен. И не само това. Ти можеш още в момента, в който видиш тази информация, можеш предварително да си кажеш, ами чакай, аз тук имам примерно 50% от стоката ми е развалена, още преди да е дошла и да си направиш съответните организации, за да не спаднеш някаква безумна ситуация. Правижете на стоката. Другото, което показаха е така наречения Ева, много сериозен проект, който се занимава с кървави диаманти. Ако сте запознати, кървавите диаманти са тези легално добити диаманти в Африка, с роби и така нататък. Всъщност, Everledger взима всеки един диамант, мисля, че карат и нещо беше нещо подобно, е подписан с лазер. Има си подпис, който не може да бъде променен никога. И всъщност те пазят живота на един такъв диамант от момента на подписването му, кой го е купулирал, кой го е купил, къде си е движил, кой е бил предишен собственик и така нататък. И в един момент ти можеш винаги да проследиш този диамант, откъде е дошъл, дали е кървав, пред кой е бил предишен собственик. Така че освен, че се гарантира произход, всъщност те също го правят и за вина, за картини, за други подобни неща. Тоест ти винаги можеш да докажеш произход и можеш да докажеш и история, което пък вече слага за нумизматична стойност там. Това е било собственост на еди си и така нататък. Така че има много сектори, в които може да се използва. Просто искам да ви дам тези примери. Имаше въпрос, между другото. Това беше въпроса за други use cases в Да.
Да, в смисъл, банките си непрекъснато се споменават, защото е много лесно за разбиране. Аз имам 10 лева, трябва да ти дам 10 лева на тебе, нали? За своя базовата концепция. Но принципно, този Ledger, в смисъл, ако вземем примерно този Everledger проект, за който говорим, всички, които участват вътре в целият този процес, те си държат необходимата информация и записват тази информация вътре. И по всеки момент може да бъде проверен всеки един диамант, картина или която е регистрирана. Другото, което може да стане, представете си, чисто хипотетично говорим, представете си, че абсолютно целият регистър на имотите в България се вкара в един такъв леджер. И нотариусите, в крайна сметка, са длъжни, там по някакъв нормативен акт, когато изповядат сделка, да направят записа със съответната документация в този леджер. Не говоря да е Hyperledger, за някакъв подобен публичен леджер. И тогава абсолютно недвусмислено може да се отиде в съда и с много ясни доказателства си каже, той му вземете например много разрешението за нотариус. Или тук имаме документ на измама от еди коя се страна. И това нещо може да се реагира много бързо. Няма нужда от експерти, няма нужда от чакане, няма докато ти чакаш, той може да бъде прехвърлен 5 пъти и така нататък. Тоест, ето ти един много елементарен, бързо измислен use case. И, както каза, следствието от това нещо е, че нотариус е такова за изповядване на имоти може да изчезне. И доколкото ми е известно, в Естония няма нотариуси при изповядване на имоти. Може и да си лъжат, така съм чувал, защото там преходът, прехвърлят, те са много пред световното правителство и така нататък. Чиповете, които имат в личните си документи, са всъщност гаранцията, нали, за различните операции. Те не използват, нали, блокчейн, използват друга система. Там на практика няма злоупотреби с имоти. Такива. Така че може да помислиш за много use case. Аз затова казах, че Hyperledger ще промени много неща, защото модела на мислене се променя. Нямаш нужда от middleman. Примерно в банките, али пак ще спомена банките. Swift е middleman. Swift е този гарант при транзакциите. Всички такси, които ги плащаме, нали, когато прехвърляме пари от една банка към друга, ти отидат, няма банката, ти отидат в Swift. И банката се прибира малко, но отидат в Swift оператора. Що? Защото банките не си гледат една друга и трябва трета страна. Swift изчезват. Ако говорим примерно за подобни операции, нотариусите изчезват. Ако говорим за един от други посредници, те изчезват. Ако имаме нужда, нали, да проследиме живота на дадена операция, на дадена услуга, живота на даден процес, който ние сме се разбрали, това ти го гарантира. И тук вече може съвсем различни посока, съвсем различни оптимизационни смисъл процеси, съвсем различна оптимизация да бъдат измислени неща, които са абсолютно невъзможни и неприложими в момента, защото все някой ще се възползва от нея и ще, нали, те ще се стринат, защото са лоши. Правилно представи си, че нотариусите изчезват в момента през същото законодателство. Да, снимаш някакво, да? Това, което иска да пита е при смарт контрактите, както аз виждаме, ресурсът нещо да се каже, че нещо се е случило, така че контрактът да почне да действа. Че дадена дата е стигната, че манчите гранатите бил, не знам си кой. Така. Има ли някакъв механизъм в Hyperledger, предполагам гласуване, селектване на някакви договори, които да казват, да, това се случи, или изцяло е къстъм имплементация, какво, ако искаш нещо, някакъв механизъм да вкараш, който... Ти трябва да си го направиш. Може да вкараш на практика всеки един механизъм, който може да бъде описан програмно. Нямаш ограничения от Hyperledger, нямаш и готови неща. Да, слушам. Има ли ограничение, кой може да пуска контакти и полства в мрежата, защото ако някой кара нещо супер тежко, което се промените непрекъснато? Да, имаш много сериозен ACL, т.е. Access Level Control. Той е базиран на роли и подроли, т.е. може да създадеш йерархия от роли, групи и така нататък. Общо взето нещата са там са стандартни. И имаш няколко служения. Примерно имаш админска роля, която на практика може да прави всичко. Имаш роля, която позволява създаването на канали, такава, която позволява инсталирането на чейн-кодове, обновяването на чейн-кодове и така нататък. Тоест имаш много сериозен контрол за това, кой може да пипа вътре. На практика, презумпция, т.е. при Hyperledger ситуацията е следната. Ако не ти е позволено, излишно позволено, значи ще е забранено. Това е положението. По-добре е да не можеш, отколкото да направиш беля. Тоест, по-добре ти е пропуснат первишен и да отидеш да помолиш админа на нещо, отколкото да стане някаква беля. Така че това нещо седи в тези сертификати. Те са такива ISC1 extension, ако сте запознали
запознати нали, с криптографията. В смисъл, това са атрибути от FCTL сертификат, който може да си ги сложите съвсем спокойно, дори SOPA SSL да си генерирате сертификата, пак ще стане. Може да си ги сложите вътре и там са тези атрибути и тези роли. Просто няколко от тях имат специално значение, те са с префикс HL от Hyperledger. HL.admin, примерно, или HL.delegate role, това примерно ти позволява ти да регистрираш други потребители. Какво беше? HL peer, това всъщност ти позволява да използваш така наречения gossip протокол, за да комуникираш с peer. Има няколко системи, но няма никакъв проблем да се сложиш собствени. И то не е само роли, ти можеш в тези сертификати да слагаш и своя собствена информация, примерно ти можеш да сложиш атрибут, примерно client number, примерно или account number, или нещо друго. Примерно ти можеш да създадеш анонимен сертификат, който не държи името на потребителя, обаче вътре да има атрибут, който има някакъв идентификатор, който не го липва с истинската самоличност, и да използваш този сертификат за транзакциите и за никой друг няма никакъв смисъл, обаче за тебе това число има смисъл. Тоест можеш да си го направиш това нещо, имаш пълен контрол върху атрибутите. Слушаме? Имам по-общ въпрос. Да? Значи, вашата фирма е свързана с Hyperledger и какви услуги бихте предлагали към това? Значи, как е свързано? Значи, първо, ние изграждаме проект, той се нарича Plastic Bank, който, в смисъл, каква е идеята? Когато работи в Филипините в момента това нещо, там има огромни количества пластмаса заради океаните, теченията и така нататък, хората са бедни. И много хора събират тази пластмаса и продават по вторични суровини и си хванят между другото прилични пари. Обаче има един малък проблем там. На едно място, всеки ден отиват ни хора и излизат с едни пари. И си в една държава, където за Plastic Bank говорят. Дали няма проблем? Не. Добре. Консенсус протокол. Консенсус протокол, да не говорим и той казва. Става въпрос, че представи се в една такава държава и ясно е, че на едно място влизат ни хора и излизат с едни пари. И не други хора ги чакат да вземат парите. Голям проблем, много сериозен проблем. Всъщност, какво се случва? Това, което правим и ние, тези хора отиват, предават си пластмаса, но не взимат кеш пари. Взимат токени, Plastic Bank токени, които са в тяхната система. И с тия токени те могат да отидат в магазин, да си купят хляб, да си платят образованието на детето, здравеопазването на детето, да ги прехвърлят към други хора. Тоест, когато някой отиде и иска да му ги вземе тези пари, той не може да ги вземе, защото първо той няма физически пари. Второ, той може да използва тези токени единствено и само за услуги пряко свързани към него, защото той отиде в болницата, в болницата така се разбрали, че ако той реши да плати за някой друг, най-вероятно няма да приеме, т.е. няма да ще откажат. Тоест, решава се този проблем и хората вече наистина се взимат 100% от това, което са заработили. И това нещо да освен в Филипините, къде друго да работи в момента? В Хаити и ще го пускат. Хаити, Филипините и Девер. Да, в този район. И всъщност, понеже тук вече имаме класическия пример. Има много страни, които обменят някакви токени, които имат реална стойност. Това нещо нали, в един момент се превръща и в пари, и в стоки. Системата е малко по-сложна, не влизам в детали, защото нали, има collection point, има други подобни. Но става въпрос, че не трябва точно доверие между тези страни. Между всички страни. Hyperledger не го гарантира. Трябва ли промена, в смисъл трябва ли движението на тези токени, да може да видим този токен, къде е минал, какво се е случило, защото все пак това нещо подлежи на някакъв финансов контрол. Имаме го, Hyperledger не го гарантира. Тоест, това е един от първите продукти в света, който се реализира. Това е начинът, по който влезнахме вътре в Hyperledger. Но в последствие, докато тръгнахме да учим Hyperledger, ние влезнахме в версия 0.5 и кода в версия 0.5 беше поглеждаш и почваш да си лежиш вегите. Няма думи. Сега вече стабилизирахме нещата. В процеса ни на учене, да разберем какво е Hyperledger и как технически работи, направихме наше собствено SDK на Go. Просто за да разберем как работи, как са джирки си протоколите и всичките тия неща. И може би заради това SDK всъщност направи доста интересно впечатление на някакви хора в IBM. Имаме достъп до core developers на самия Hyperledger, да им задаваме въпроси, да се консултираме с тях. Имаме пълен достъп до целия девелопмент процес, знаем какво ще се случи, какво планират, какви са текущите бъгове, контрибютваме код в известна степен и така нататък. Процесът там на контрибютите е много сложен. Все пак, Linux Foundation, смисъл не може просто всеки така да си пуска по реквести, малко по-комплексно. Така че това е начинът, по който ние сме свързани с проекта. Имаме реален проект и няколко други, които чакат, с тях няма да говорим. Просто чакаме Hyperledger да излезе стабилна версия, за да може да се пускаме нестабилно.
Имаме изключително голямо техническо и бизнес знание, какво представлява Hyperledger. Услугите, които може да предоставим, представя ти по-добре да кажеш кои са услугите, които може да предоставим. Не мога да кажеш, но ще кажем вместо тебе. Значи може да изградим end-to-end блокчейн. Включително всички съпътстващи неща, като фронтендовете и така нататък. Може да консултираме, понеже имаме достатъчно техническо знание. Може да обучаваме. Нещо, което правим в момента, както виждате, съвсем безплатно, даже спират черпи тук колегата, защото има рожден днес. Аре, бабка! Така, не. Защото в крайна сметка аз ви казах в началото, не знам дали чу, ако успеем да съберем достатъчно критична маса съзнание, ще го се всички. Ние можем да предоставим първите стъпки, да улесним този процес по-бързо, да различните фирми да се ориентират за какво става въпрос, да почнат да мислят и да се използват съответните контакти, съответните клиенти, съответните екипи, за да почнат да се подготвят за това нещо, защото наистина, когато излезнат такива менеджери, такива компании, ти кажат, това нещо ще го бъде, и вярвайте, ще го бъде. Мисъл, всяка една от тези фирми там на тази конференция имаше повече пари от България, да бъдат вътрешен продукт на България. Тече, за какво си говорим. Това може да предоставим. Други въпроси? Добре, да, слушам. Conquest, не там горе в дясно. И слогана ни е, че всеки един лънч е едва контролирана експлозия. Добре. Как сме с времето? Аз между другото забравя. Как сме с... Колко стана? Полял съм се, след са вика. Добре. Ако нямате други въпроси, се ориентираме към приключване. 2 часа и малко, мисля, че... Или да, не 2 часа и малко, час и малко. Добре, благодаря ви, че дойдохте. Ако имате някакви въпроси, винаги може да се свържете или с мене. Тук има наши визитки, ако някой иска може да се вземе, или да се свържете с Conquest. Конкретни въпроси, на драго сърце ще ви помогнем, обясних ви това не е мотивацията за това нещо. Още веднъж благодаря ви, да ви